Живеем в наистина предизвикателни и невиждани за нас до сега времена. Но пък те ни дават възможност да правим много от онези неща, за които се не ни е оставало време. Нека си останем вкъщи, да почетем книга, да послушаме хубава музика, да поговорим с близките си или просто да останем сами със себе си. Силно вярваме, че това ще ни спаси и ще ни съхрани, за да ни има и утре.